Колку е сега важно македонското прашање за изборите на 11 јули? Македонија много повече е в сърцето на българите. Тя е повече емоционална тема, отколкото политическа, но има възможност да се превърне в един от основните разговори във време на предизборната кампания в България, тъй като знаеме, че едни от участниците са така наречените патриоти, чиято основна тема е Македония. Всъщност, заради тези хора се случи ветото към Македония. Те настроиха българската общественост и българското публично мнение в тая посока, че някой в Македония, видите, мрази България, в Македония има антибългарска кампания и така нататък, което всеки един българин, който е дошъл на посещение приятелско, бизнес или на одмор, знае, че не е така.